Кое обучение е най-доброто в момента за козметици? Попаднах на една доста сериозна дискусия и видях много различни твърдения. Днес ми се иска да ви кажа своето мнение като човек, който целия си съзнателен професионален живот е посветил на кариерата в козметиката и на това да създава успешни козметици. Един от участниците в дискусията изказа категоричното си мнение, че има много голяма разлика дали някой е завършил бакалавърска степен с медицинско образование или е завършил лицензиран курс по козметика. Може би преди повече от 25 години аз бих се присъединила към това твърдение. Моите лични наблюдения са, че съвременната легална, официална образователна система няма за цел да създаде хора, които разсъждават, анализират, мислят и истински, с разбиране, практикуват професията. Не мога да се освободя от усещането, че официалните, формалните системи за обучение и образование в козметиката имат много повече за цел да създадат хора, които да бъдат потребители или търговци на определена категория продукти или апарати, както и колкото по-високо в йерархията на образованието се изкачва квалификацията, толкова по-търговски насочено е поведението и практикуването на хората. Моя критерий за добра квалификация, козметична, се базира на това човека да бъде научен да разбира кожата, да анализира процесите в нея, да намира причинно-следствените връзки, да прави изводи и да дава решения, които гарантирано ще съхранят живота и здравето на кожата. Моето мнение приключва с това. Не е въпроса как се назовава. Колеж, частно училище, истински университет, академия или каквото и да било. Важно е кой провежда обучението, какво е неговото знание, каква е неговата опитност и как това е доказано във времето. Хайде, колеги, нека да чуя вашето мнение по отношение на професионалното обучение по козметика в България в момента.